Здравейте хора, аз съм Мики и не си играем в Хардкрафт. Този път съм сам. Както виждате, никой няма. Няма кой да ми мрънква през целия клип. И днес съм решил да копаем. Ако не ми цепеш. Така. Първо ще ви покажа какви лайна имам, как съм се развил. Да. Опа. Това са тук фермите. Скоро ще бъдат махнати, защото това ще са ми фермите там. Почвал съм го, обаче много материали ми трябва. Това е пшеницата, воите, сета. И това е последният ми клип с този телефон. Обещавам. Малко съм болен. Чакам да ме пусна грипна ваканция. И тогава ще имам повече време да качвам. Малко обаква. Не причина. Да не покажа координатите, без искам. Ще да направим нещо, което не трябва. Не дървард фермата. До нея е шукъркени фермата. Тук е за картофи и за моркови, в принцип. Не знам какво става нещо с мен. Така цяло няма да ги обирам, защото няма много време. И да, решил съм да купа този епизод, не знам дали го каза вече, не ме интересува. Не, просто... Много добра изцепка. Чакаме за купа с тази кирка. Почва скучното купане в Хардкрафт. И почва да ми показва, че има разни лайна по стената. Като сега. Тук верно има ресторан. Това е къх. Някой ръмжи. Тук много хора са бренчвали, аз нямам много просто. Тук намерих много емералди. Равинче. Коста готин. And I love you. Motherfucker are you. Скоро си чиста компа. Няма да ми е такава трошка. Като цяло я. Много фейлвам при кирките, ама много. Нямам кредити да си купа една кирка. Имам 10 коин, 16 кредита имам. Понеже аз не мам хората, като някои други, не споменам имена. И това зомби не е ОП и не намерихме емералд. Това е фишенси кирката ли? И аз пе фишенси. Си от кирката. Майко! Къде идвате, бе? Картоф, за какво ми е? Да няма дънжън тука. Мали, още едно. Това с копата. Няма дънжън, тук сме били вече. Няма дънжън. Къде идват? Опа, още един емералд. Или не сме били тук, не знам. Ма някой е бил тук, като си личи, обаче явно е бил някой много сляп. Пах ти хората! Как мога да не видите емералд? Коста спектейтър.